Здравейте, приятели! Днес съм решил да ви покажа как да намалите лага на вашия компютър. Влизате в моят компютър, отивате на System Properties, отивате на Advanced System Properties и отивате на Advanced, ако не ви е тук, го сложете. Отивате на Settings, натискате Custom и махате всички тикчета от тук. Всички тикчета. Гледате да оставят само това. Само тези три тикчета трябва да станат, иначе Windows ще ви стане като XP ще ви стане. Това не е препоръчително. И натискате Apply. Да. Отивате сега, още един начин ще ви покажа, отивате в търсачка, тук пишете Run, пишете Temp и тук по принцип вие ще имате много файлове, които не трябват. Изтривате ги абсолютно всичките, аз ги изтрих наскоро и триете ги всичките. След това влизате пак тук, пишете Run и пишете процент, temp, и тук пак ще имате файлове, които аз пак ги изтрих наскоро. Изтривате ги абсолютно всичките файлове. След което влизате в msconfig, отивате на Startup и тук са ви програмите, които по принцип всички питат как да спра програмите, които се стартират с Windows. Ето как, влизате тук, натискате на някоя програма, която не мислите, че ще ви трябва като си стартирате Windows. Аз съм ги изключил всичките, които не ми трябват. Вие може да имате и повече, аз съм само за тия. Може да имате и много повече, които ще ви излезнат. Натискате на Disable и изключвате програмата. Мисля, че няма вече какво друго да ви показвам. Това ще е от мен. Ще се видим пак и довиждане.